Идва да ви мачкат ушетата. Нали искаш да ви мачкаш ушетката? Пеевски ви дърпошите, не аз. Пеевски ви дърпошите, не аз. Вие казахте, че по най-бързия начин оттеглите бюджета. И кой оттеглихте? И оттеглихме как? Надърпа ви ушите, изкара ви Зафиров, отиде му в кабинета, той ви надърпа ушите. Това е лъжа. Как да е лъжа? Как да е лъжа? Най-го снима. Най-го снима. Надърпа ви ушите и Гласен Василев сега директно по бюджета. Ласен. Кажи, Асене. Здравей. Здравей. Какво направихме за бюджета сега? Не сте го изтеглили. Няма да го изтеглим. Това е проблем. Това е проблем. Мога ли да обясня защо? И аз ще обясня защо. Давай. След като днес мина тристранката, вторник ще я има. Вчера провалихме, нали така, бюджетна комисия нямахте. И ако се разбереме, тогава пак ще направим бюджетна комисия. Ще вкараме всички промени. Така. И ще го вкараме в зала. И сега аз имам следния въпрос. Към Да. бюджета има тази 3-годишна прогноза. Ще сменим и 3-годишната прогноза. Тази част от книгата. Да. На коляно. Тя тази Ма до 3-годишна вторник ще прогноза, работят колегите. тази 3-годишна прогноза е съгласувана с ЕКФИН в Брюксел. Да, ще го съгласуваме пак. Наново. Наново. Само, че не може, тъй като това трябва да се направи преди първо четене. Какво ще е преразпределението? Тогава, ако трябва, ще го Какво ще е изтеглиме бюджета. преразпределението? Нека да се разбереме първо 40 да или решим. 45%, както е написано в 3-годишната От прогноза? брутния вътрешен продукт или от кое? От брутния вътрешен продукт. 40% трябва да бъде преразпределен, за да няма натиск върху данъците. Така. Тук пише, че 27-ма пак се вдигат осигуровките. Ще се вдигат ли или няма да се Ще се вдигат? вдигат или няма да се вдигат, ще знаем във вторник, когато тристранката ще предложи всичките си съответно промени и искания, ще се обрущат и в сряда, тук в парламента, ще го съобщим. Тоест всичко това в момента смятате, че би следвало пак да се вдигне, въпреки протеста. Не смятам нищо. Той протеста не е ваш. Той е най-къмбан. Аз с Боже миле! Не е най-къв протест. Гледах Сега, как тъй да като- замерят бутилките. Айде в понеделник замеряли тогава с да бутилки. направим един протест, да покажем на господин Направете. Борисов, И чий той е ще дойде протест. с нас да говори. Елате, И да той ще обясните дойде на и ще тези види- хора, ще види, че когато ще им той ще вдигнете, излезе, ще им вдигнете пак осигуровките, че ще им вдигнете данъките. Нека да се събират колкото искат. За мен е важно, че днеска това, което госпожа Петкова и Деница Сачева беше също, и другите партии от коалицията, има много добра работна атмосфера с синдикатите и работодателите. Включително и АйКБ, и те са били там. Те не могат да му оплашат. Защо не да пипат по ушички?